информация. Сега по теми, по ваш сигнал получихме нещо странно като твърдение. Пребит от шефа си на работното място. А случай от Банско, Васил Гидженов работи като готвач там и всъщност той е пострадалия. Твърди, че е бил нападнат в гръб от собственика на заведението с удари в главата и по цялото тяло. След намесата на полицията извършителят е задържан за срок от 24 часа. Ще включим сега Васил Гидженов, за да разберем какво се е случило. Добро утро, имате ли обяснение за това, което се е случило? Имали ли сте някакъв конфликт? Имало ли е нещо, което да провокира вашия работодател към този момент? Добро утро! Какво стана? Ами, не, нямам обяснение защо се случи. Човека му покани след края на смяната ми, понеже аз имах рожден ден. И ми каза, нека да пием по едно питие, да си поговорим. Всичко вървеше много нормално. На излизане от ресторанта, от заведението Механа Войводите в Банско, ме нападна в гръб, паднах на земята, ударих си главата и оттам той легна върху мен и си ме поби доста стабилно. Единствено, нали, майка му ми спаси така живота мой сега, защото тя, жената, живее отгоре, чул виковите и слезна долу, обадила се на полицията, слезна долу и, нали, го махнал. Само пак да уточним, никаква ескалация преди това, обиди, смисъл, просто изблик неочакван. Все едно друг човек ли беше станал този, когато познавахте допреди нападението? Абсолютно, да. Аз не го познавах за много дълго време. Аз работих там от 10 на дни. Но доколкото разбрах, това не е първия път, в който той има такива изблици. И предишни, по думите на майка му, предишни хора, които са работили там, са пострадали. Какво? Било и други хора, така ли, които са били негови служители? Да, доколкото разбрах от майка му, но тя каза, за щастие всичко се размина. Пак ли така без причина и въобще чудо се, алкохол има ли, да не би да е бил пиян в този момент? Не, че това го оправдава, просто търся някакво обяснение, да, за такова нахвърляне върху някого. Смисъл, че то там в Банско като цяло си е, това си е културата. Шефовите си пият всеки ден на работа. Това не е нещо ново. До там не пребиват. Без да бият след това. Може ли да не е добре психически този човек или друго обяснение имате ли? Такъв изблик на жестокост и такова нещо такова, той със сигурност има психически проблеми. Каза ли ви нещо? И по време на побоя и след това? По време на побоя чувах само куче умряло, ще убия, куче умряло. Това е, което си спомням. Сега виждаме как изглеждате. Какви бяха пораженията върху вас? Наложи ли се да се лекувате? И какво се случва с него? Разбрахме, че е бил задържан за 24 часа. След това какво? Ами след това е бил пуснат на свобода. Доколкото знам, появил се покрай заведението, защото аз живея в Банско вече почти 2 години. Имам доста приятели и познати наоколо. Вас потърси ли ви да ви пита как сте, какво се е случило с вас? Смисъл, какви са ви пораженията? Не. Не се е свързвал с мен, не се е опитвал да се свържи с мен. Заведението ни го отварял след това. Изчезнал е на някъде. Никой не го е виждал от там. То случката от преди една седмица, от миналата неделя точно. Преди седмица. Освидетелствани ли сте и мислите ли да си търсите правата от тук на сетне? Разбира се, да. Освидетелствам. Още на следващия ден отидах да си извадя свидетелството. Доста са пораженията, въпреки че външните поражения минават вече, както виждате, аз ви бях пратил снимки. Да, виждаме ги. Знаете, в момента. По-прилича. Големия проблем в момента ми е гърба. Няма заспиване, има някаква травма там, няма щупване, хода при различни лекари. Никой не може да установи точно какъв е проблема, но болките са много сериозни. Пожелаваме ви да се възстановите бързо и да получите някакво обезщетение. А другото, което можем да направим, е да съобщим още веднъж името на заведението, за да знаят вашите колеги, че като търсят там готвач, трябва да има готовност за самоотбрана. Да, Механа Войводите се казва, да Войводе Ставерн. Да. Английски.
Иначе знам, че колегите опитваха да се свържат. Бойно звучи воеводите някакси, да. Очаква като да имаш сблъсък явно. Колегите опитаха да се свържат с този човек, не успяха, така че затова не чуваме и неговата версия. Ами, Васил, да, пожелаваме ви бързо възстановяване. А сега към